Аз съм Птахотеп, везир на Великия цар, служител на Маат, редът на Вселената. Моите кости са тежки, очите ми се замъгляват, но преди да се върна от там, откъдето съм произлязнал, желая да оставя нещо по-трайно от камъка. Мъдростта на един дълъг живот. Вие, които крачите по земята днес в свят пълен с шум и прибързаност, чуйте, защото старите истини не умират. Бъдете търпеливи. Реката не прокарва пътя си през скалата с гняв, а със спокойствие и постоянство. Говорете кротко. Думите могат да наранят, но и да излекуват. Избирайте ги като майстор, който избира най-финните си инструменти. Не се хвалете съзнанието си. Мъдрото сърце е тихо и мъдростта, като скрит извор, дарява без да шуми. Слушайте повече, отколкото говорите. Дори най-смиреният глас може да носи послание от боговете, а най-шумните често говорят най-малко истина. Ако ви бъде дадена власт, било над дом, над селище или над цяла земя, управлявайте не с тежка ръка, а със справедлива. Великите не се познават по завоеванията. Истинската сила е в търпението, в добротата и в умението да чуеш болката на другия. Ценете приятелството. Преданото сърце е по-ценно от златото и по-дълготрайно от най-здравия кедър. Бъдете бавни в гнева си. Избухливият човек се спъва, докато търпеливия достига до края на пътя. Давайте на нуждаещите се с отворена ръка и не очаквайте награда, освен радостта от самия акт на даване. Почитайте онези, които са били преди вас. Вие сте най-новият цвят на дърво, чието корени стигат до зората на времето. Без корени нито едно от цвете не може да устои. И най-важното, живейте с Маат, с истина, справедливост и равновесие. В следващия свят сърцето трябва да бъде по-леко от перце. Аз говоря тези думи не за своята слава, защото тялото ми ще се превърне в прах и ще бъде забравено. Но мъдростта остава. Затова оставям това ехо за вас, за да вървите уверено по своя път, за да бъде запомнено името ви. Не с това колко шумно сте живяли, а с това колко дълбоко сте обичали и колко нежно сте крачили сред хората. Нека сърцето ви бъде леко, нека дните ви бъдат дълги и нека намерите мир в ритъма на Вселената.